Климатичните промени стават все по-осезаеми. Средногодишните температури са се повишили с около 1,5 градуса по Целзий за последните няколко години. Една от основните причини е отделянето на парникови газове като въглероден диоксид и метан вследствие на човешката дейност. През последните години в България зачестиха температурните рекорди, продължителните засушавания, екстремните бури и наводнения. Поради разнообразието на климата и релефа, всеки регион в страната има свои специфични проблеми. На територията на община Стралджа се наблюдават продължителни сухи периоди, осезаемо повишаване на температурата и значително намаляване на ежегодното количество валежи. Това води до редица трудности за населението и селскостопанските производители. Направени са редица проучвания и анализи. Установено е, че Норвегия е една от страните с най-голям опит и най-добри практики в адаптация към климатичните промени. За да разработи обаче ефективен и устойчив проект, община Стралджа се нуждае от подходящи партньори. Ето защо специалистите от общината се обръщат към Международна асоциация за развитие Норвегия. Тази организация има богат опит в работата с норвежкия финансов механизъм. Освен това, успешно е реализирала редица проекти на територията на Балканите. Необходим е и партньор от България с доказани познания и експертиза в областта на околната среда. Такъв партньор община Стралджа намира в лицето на фирма Магистериум ООД. Община Стралджа. Община Стралджа е доказала своите възможности в подготовката, управлението и изпълнението на проекти по национални и европейски програми. Изпълнила е над 80 проекта в сферата на екологията, инфраструктурата, социалните дейности и административния капацитет. Постижения. Изградена цялостна система за отопление с термална вода от местен извор на училищата, детските градини в град Стралджа и в сградата на общината. Получен зелен флаг по програма Еко-училища. Международна асоциация за развитие Норвегия. Заедно работим глобално за устойчиво местно развитие. Сфера на дейност – околна среда, кръгова икономика, предприемачество, зелена енергия, производство, развитие на малки и средни предприятия и други. Има повече от 14 години опит по проекти на Европейското икономическо пространство. Изпълнила е над 160 проекта, от които повече от 100 в областта на околната среда. Магистериум ООД. Всеки бенефициент и наш партньор, към когото се отнасяме с професионализъм и коректност. Сфера на дейност – околна среда, кръгова икономика, ресурсна ефективност, управление на отпадъците, климат и стратегически документи и други. Има повече от 20 години професионална експертиза. Над 40 успешно изпълнени проекта и над 120 доволни бенефициента. Постижения. Сертифицирани по ISO 9001 и 14001. Разработен пилотен демонстрационен модел за кръгова икономика Chainlist.bg. 2 защитени търговски марки на европейско ниво. Сребърен член на Международна асоциация за управление на отпадъци и други. След сформирането на екип от високо квалифицирани експерти е предприета първата и най-важна стъпка в борбата с климатичните промени – обученията. Благодарение на тях е надградена компетентността на служителите на община Стралджа. Усъвършенствани са уменията за идентифициране, разработване и прилагане на мерки за адаптиране към климатичните промени. Партньорите по проекта запознават служители на общината с похватите и добрите практики в областта. Предават им конкретни знания за планирането, управлението и използването на съответните мерки на местно ниво. Изградените партньорски взаимоотношения осигуряват заимстването на опит от страната донор. Разработен е иновативен подход за провеждане на обучения за нуждите на община Стралджа. Изготвен е модел за оценка на общинския план за развитие. Благодарение на него действащия план е категоризиран и анализиран, в резултат на което са предложени конкретни промени и подобрения. Използваните в Норвегия методи за определяне стойността на такса смет на принципа замърсителя плаща са адаптирани към нуждите на общината. Стартира изграждането на инсталация за компостиране. В тази връзка е доставено оборудване за нейното функциониране, техника и съдове за разделно събиране на зелени и биоразградими отпадъци. Изградените партньорски взаимоотношения и умелото използване на опита на страната донор водят до успешно реализиране на проекта. Изпълнените конкретни мерки допринасят за намаляване на емисиите парникови газове.
Това спомага за засилване устойчивостта на местната общност към изменението на климата. Подпомогнато е постигането на основните цели на финансовия механизъм на Европейското икономическо пространство 2014-2021 година, а именно намаляване на икономическите и социални различия.